по път за Рилските езера, в тази огромна красота, си мислех за дните в Украйна и за историите на войниците, на всички майки, чиито синове са на фронта и се борят, за една майка, специално българка, която преподава в българско училище, Георги Сава Раковски в Болград, чието син е бил 10 месеца в плен. И си мисля за силата на молитвата за мира по принцип. И има едно съвпадение, че на 21-ви моите приятели от фондация Калпа Таро организират в цял свят един момент, в който да се молим всички заедно, и събират и християни, будисти, мюсюлмани, без значение от религия, вяра. И си мисля за тази сила на молитвата, какво може да постигне, какво може да направи, че можем да се помолим наистина за този мир да настъпи по-бързо. И да, понякога си казваш дали молитвата може да направи чак такава промяна, но мисля, че като генерираме някаква жестока енергия, всички заедно може да се случи нещо много, много силно и достига до хората със сигурност. Винаги се молим за хората в беда, за нашите близки, когато страдат, и откриваме вярата в даден момент. Но аз ще бъда във Варна на 21-ви на фестивала Златна роза и там ще има също място, в което хора се събират и се молят. Това ще има много центрове в страната в България. Вече ще има повече информация в линковете, които споделяме. Да, това поетично и красиво място.